Сега, без да губим секунда време, се прехвърляме в Москва, където, както виждате, ни чака Николай Кръстев, кореспондента на Българското национално радио, защото има много и важни новини. Южен поток, срива на рублата, реакциите на думите на Греф, шефа на Сбербанк и, разбира се, срещата Лавров Кери в Цюрих, доколкото има отзвук от тази среща в Москва. Добър вечер, колега Кръстев. Първо да припомните това, което всъщност Москва отдавна казва по отношение на Южен поток. Разбира се, другия въпрос е доколко това, което казва Москва, се чува тук в София. Проблемът с Южен поток, поне както твърдят тук в Москва, е единствено и основно свързан с това, че България и страните от Европейския съюз не са успели да се възползват добре от ситуацията, която им е предоставил Газпром и Русия, търсейки възможност да експортира своя газ в Южна и в Централна Европа. И поради тази причина в крайна сметка е била поставена точка на проекта Южен поток. Разбира се, в икономиката и в геополитиката понякога не винаги е ясно кога точките изглеждат като точки или запетаи. Но това, което може да се каже обаче в този момент е, че поне на този етап проекта Южен поток изглежда затворен. След това категорично изказване, което беше направено днес на общо събрание на Газпром, на акционерното общо събрание. Което е много интересно, че по всяка вероятност Южен поток ще бъде направен опит да бъде отклонен към Турция. Но това е друга тема. Много по-важната новина днес, колега Кръстев от Москва, е, че следвайки падането на петрола и изобщо рублата се срина до исторически рекорд. Колко е сега? А в момента спрямо доларът е почти 80 рубли, което е ниво непознато за Русия през последните поне година и половина-две. Еврото достига 85-86 рубли на Московската борса. Наистина тези цифри са доста стряскащи за Москва, но пък според едно обаче проучване тук, което беше разпространено, явно е, че руснаците започват да възприемат все по-нормално случващото се в икономиката и спада на тяхната национална валута. Не толкова обаче добре възприемат нещата младите хора, студентите, на които им беше отнето от днес правото да пътуват на по-ниски цени в градския транспорт. Дори се заговори, че евентуално може да има вълна от протести на студентите и на младите хора, които се възползваха от тази привилегия. Сами разбирате, че е много динамична икономическата обстановка в Русия в този момент. Много е важно днес изявлението на говорителя на руския президент Путин, Песков, Дмитрий Песков, който каза, че много интересно, Греф, шефът на Сбербанк, не е част от правителството и той може да казва това прословото изречение. Русия е на страната на губещите. Да. Знак за какво е това? Защото ние след малко с Илиян Василев ще анализираме. Явно има тази битка вътре между силоваците и по-либерално настроените. Да, тази битка безспорно съществува и тук в експертните кръгове се говори за нея в немалка степен, но явно от една страна, че Герман Греф остава близък до руският президент Владимир Путин, което явно го пази в момента от критиките, защото се чуха много сериозни приказки от високопоставени източници и в Съвета на Федерацията, пък и в Думата, че Греф трябва да подаде оставка от най-голямата държавна банка, защото обвинява страната, че се намира едва ли не в отбора на губещите. Сами разбирате, че напрежението тук се задълбочава непрекъснато и заради падащите цени на нефта от една страна, заради вече започващите да се губят позиции в тази област, което показва от друга страна, че нещата в този момент не изглеждат никак. Накрая, колега, не изглеждат никак добре. Накрая, колега Кръстев, има ли някакъв отзвук от тази среща в Цюрих между външните министри Лавров и държавния секретар Кери? Двамата външни министри. На тази среща, това, което има като първоначална информация на този етап е, че Москва продължава да настоява списъка на терористичните организации да бъдат поставени няколко именно на нея Москва гледа като основния виновник, заставащото в момента в гражданската
война в Сирия. От друга страна, напрежението между Съединените щати и Москва също не е за подценяване на фона на битка за Сирия. Има някакъв проблем с звука. Днес призна, че нещата на преговорите между Москва и Вашингтон по отношение на не върват добре и очакванията са, че все пак ще се проведе първата и важна среща в Женева на 25 януари, когато ще започне вътрешно-сирийския диалог. Много ви благодаря. Николай Кръстев, колегата, кореспондент на Българското национално радио в Москва с серия от новини.